36-годишната Юлия Цветкова, майка на 5 деца от Нова Загора, може да остане на улицата, защото от общината искат да я изгонят от общинското жилище заради няколко неплатени наема и защото не е циганка. Когато първият път ми се обадиха, ми зададаха въпроса: защо сте ги родили тия 5 деца? Държавата ли е длъжна да ви издържа децата? Но аз от държавата получавам единствено детските надбавки, нищо повече. И аз си казах: добре, а вие какво искате? За да поеме държавата пълната издръжка на децата ми, да ги оставя по домовете ли? Все пак до някаква степен успявам децата ми да ходят на градина, по някакъв начин да им купувам по едно хлебче, да ги прихранвам, да не са голи, да не са босички, да не са болни. Въпреки огромното желание на младата жена да работи, за да отглежда що годе нормално децата си, тя остава без работа задълго. Причината – дискриминационното отношение на работодатели, които отказват да я наемат с оправданието, че може да излиза често в болнични. Без работа майката е обречена да отглежда дечицата си с 170 лева детски надбавки в жилище без ток от 2 години. Трогната от съдбата на семейството, собственичка на заведение в Нова Загора, наема Юлия на работа преди няколко дни и я окуражава да се свърже с телевизия СКАТ и да търси правата си. Аз също съм израснала с 2 сестри и 1 брат. И майка ми и баща ми са имали абсолютно същите проблеми на времето, което много така ме разстрои. И малко не съм съгласна да няма управа в нашата община, която да й подаде някаква ръка и да й помогне. В момента Юлия и децата й живеят разделени, защото от няколко дни мечтата й да работи е факт. 12-годишната Надя е при баба си в Нова Загора, тъй като е ученичка, а малките Роза, Минка, Мария и Динко са при другите баба и дядо в село Загорци. Тук също няма кой знае какви условия, но се справят някак. Днес 6-годишният Динко и сестричките му видяха шоколад за първи път, а играчки просто нямат, защото мама няма парички. Потърсихме отговор от община Нова Загора, защо една многодетна българка ще бъде изхвърлена на улицата и защо чиновници си позволяват арогантно отношение и тормоз прямо нея, но се оказа, че в момента всички, които са наясно с проблема, отсъстват. Грубото отношение към Юлия не е особена изненада, след като преди време градоначалникът Николай Грозев нападна безпричинно водещия на предаването от УПОР Димитър Байрактаров и оператора Георги Димитров. И след като общината си позволява да мачка гражданите си, дано поне в държавата се намери институция, която да си свърши работата.